Здравейте, добър ден, добре дошли на поредния епизод на Cashflow BG. Аз съм Петър и за мен е изключително голямо удоволствие да ви посрещна отново. Аз съм Божил и се радвам отново да сме заедно. Скъпи слушатели и скъпи приятели, този епизод за мен и Божил е изключително голямо удоволствие да бъде записан, защото сме в различен състав. Имаме гост и тази дама е една изключителна дама, която се занимава в финансовия сектор от изключително много време, изключително много опит има и ние много се радваме да посрещнем госпожа Елиза Багдасарян на нашия подкаст. Елиза, здравей! Здравей, Петю! Радвам се, че съм тук сред вас. Здравей, Божо! Здрасти! Изключително ми е приятно да бъда в такава прекрасна мъжка компания. На нас още повече. Да, несравнимо много повече. Елиза е финансов експерт, също има собствен подкаст, който се казва Бизнес Брънч. Също има книга, която се казва Богата и щастлива. Отделно на това участва в Една жена, три роли. Също има собствен кръжок за финанси. Има стипендия за бизнес, конкретно фокусирана върху дами, които искат да се развиват. Менеджер на агенция с екип от доста голям екип. И още много други неща. Ще оставим описание и как да се свържете с Елиза съответно в описанието на този подкаст. И така, много интересна тема имаме, която да обсъдим за днес и тя е фокусирана върху илюзията, че високата заплата всъщност е синоним на богатство. Елиза, когато ти споделих и те поканих, за теб, аз знам лично, че е изключително интересна тема за това. Така е, Петю. Аз за това приех с удоволствие, не само заради вас, ами и заради темата, защото вярвам, че това е тема, която засяга много голяма част от населението в България. Много от хората се вълнуват поради факта, че все още в България хората получават масово заплата. Mm-hmm. И по принцип няма нищо лошо в това, ако теб се те устройва и начинът и стандарта на живот теб те устройва. Просто през времето забелязваме, че все повече и повече хора имат проблеми с това нещо. Било то цените се покачват, имаш повече разходи, което по принцип е обвързано с това, колкото повече доходи имаш, толкова повече разходи имаш и това всъщност е този златен капан, в който много от хората, включително и хора, които ние познаваме, и аз съм бил в такава ситуация, изпадаш. И това е съвсем нормално, защото много лесно се влиза в този коловоз. И затова всъщност искахме с Божил, да те поканим точно да си поговорим за тази тема, защо хората бъркат високия потребителски стандарт с финансова стабилност и как егото всъщност диктува финансовите ни решения. Петю, това е много интересен въпрос. Нека да започнем от там. Най-напред, какво е стандарт? Вие в едно от вашите епизоди споделихте много добре какво е стандарт. Аз напълно подкрепям тази ваша теза, защото това е факт, че стандарта на живота всъщност са разходите, които човек има. И понеже живеем в една така вече доста комерциална и материална среда, времето е такова, каквото е такова е, затова има и страшно много изкушения, които непрекъснато ни, както ти казваш, карват в това да ни подхлъзнат, за да имаме все повече разходи. Тоест, увеличавайки се нашите разходи, се увеличава и нашия стандарт. Не винаги обаче това е право пропорционално с увеличаването процента на нашата заплата. И точно тук се появява именно ето това, че дори човек да има илюзията, че му се увеличава заплатата, дори да е така, тя не е със същите темпове обаче, с които е инфлацията, идва един момент, в който човек, поддържайки си този вече изкуствен стандарт на живот, започва да харчи все повече и все повече да не му стигат парите. И тук идва основната идея, която аз изключително много живея толкова години вече напред и преди това. Основната идея тук е, че човек е необходимо да започне промяна с начина си на мислене, а не с това колко пари вади и колко пари харчи. Това също е основно, но тук вече да започне да прави промяна в начина си на мислене. Има много съществен пример в тази посока. Хора, които печелят от лотария.
Знаете, има такива, които играят на лотария, печелят някои от тях. Статистиката показва, че в следващите 2 години 98% от милионерите, които са спечелили на лотария, губят всичко това, което са спечелили през лотарията, включително и изпадат в дългове. Mm-hmm. Каква е причината за това? Това е психологическо проучване, което доказва, че ако човек не промени мисленето си и милиони да изкара, няма как те да му стигнат за финансово спокойствие и свобода. Аз съм напълно съгласен. Даже в психологията това явление, за което ти говориш, си има име. И то се казва синдрома на Дидро. Още от древността не, но от средните векове, когато е живял философа Дидро. Той е бил доста беден в своя живот и когато императрица Екатерина решава да купи неговата библиотека, той в един момент се вижда с много пари. Първото нещо, което прави, е да си купи много скъп червен халат. Сяда със своя много скъп червен халат в своето старо жилище и осъзнава, че в този момент стола, в който стои, не съответства на неговия халат и той си купува нов кожен стол. След това си купува нова маса, след това сменя цялото обзавеждане на своя дом и в един момент Дидро, от това, че е бил с изключително много средства, благодарение на това, че е продал библиотеката си, се явява с купища дългове и без пукната пара. И тогава Дидро казва, че преди това той е бил собственик на своя халат, а сега халата му е станал роб на своя халат. Да. И затова тази психология не е от вчера и от днес. Тя даже си има име и е напълно разбираема. Хората, когато се видят с някакъв лев, първото нещо, което правят е да си купят някакви луксозни стоки и да започнат един привидно лъскав живот, който обаче ги прави роби. Финансово зависими. В този ред на мисли можем да заключим, че един от най-големите врагове на растящата заплата е всъщност растящия и апетит в следствие на нарастващата заплата. Защото през психологията и през егото на човека, колкото пари вадиш, толкова повече искаш да си огаждаш и да си подобряваш стандарта на живот, обаче в много от ситуациите го правим непропорционално, даже и минава време, може и плавно да се случи, но в един момент се обръщаме назад и ние сме абсолютно зависими с това да оставям на тази работа, да вадим тези пари, защото иначе стандарта на живот просто ще рухне. Така е, това е основната причина, поради която хората не искат да променят начина си на не само живеене, ами и на работа, поради факта, че стават зависими. Америка, между другото, е един много ясен пример за това, защото там през кредитната система е изключително широко развита и там масово хората живеят на кредит. Изхарчили са пари, които все още не са техни и никога няма да може би да са такива, което пък прави така, че всеки един американец да се опитва да работи на второ, трето, пето място, за да изкарва още и още пари, с които да си плаща още и повече разходите. Това е неизбежно, но начинът, по който човек може да излезне от тази въртележка е просто като започне да инвестира в себе си, в собствените си знания и умения в посока финанси. Не казвам, че всеки трябва да стане професионален финансист, а казвам, че всеки е необходимо да си направи анализ и то чрез професионалист като вас, като мен, да седне и в рамките на една консултация да види къде се намира в момента и там, където се намира, дали му харесва или иска да промени нещо. Защото тук няма как да не споделя теорията на Айнщайн за лудостта. Луд е този, който очаква, че при едно и също действие ще получи различен резултат. Така че, ако човек към момента не одобрява това, какво се намира в момента, няма как същите действия да го доведат до различен резултат. Резултатът ще се промени, когато човек промени действието. Масово хората, поради другото съществено нещо е, че в училище почти никой не обръща внимание на финансовата култура. Така е. Още в ранна детска възраст. И хората не са виновни за това, просто нашата система така е устроена. И масово хората, нямайки финансовата култура още в училище, те няма как и да се справят в последствие. Но за това пък хора като вас,
като мен, като нашите колеги, с които работим, са изключително полезни, както един всеки лекар, специалист, както един всеки фризьор. Дали ние не е добре да разбираме от всичко, добре е да се обърнем към правилния човек. Абсолютно съм съгласен и аз. Било то лекар, механик, финансист. Точно. Да, аз и в предходните серии го казах на няколко пъти. Просто човек трябва да се занимава с това, което му носи удоволствие. Дали на заплата или предприемчивост, вече е отделен въпрос. Но лошото е, че в нашето общество, поради дълги години строя, в който сме живяли, предприемчивостта в хората беше, може да кажа силна дума, но предприемчивостта беше убита. И на днешно време много поколения наред беха възпитавани в това да учат, за да не работят. Или за да учат, за да си намерят някаква хубава работа. А не да вземат живота си в ръце и да направят нещо така, че да са свободни. Да, защото това са две доста отделни и различни направления от това да се опитваш да си независим от това, което правиш и примерно да имаш няколко източника на доход, за да може ти да се фокусираш върху нещата, които са важни за теб, било то семейството, време за хобби, спорт и така нататък. Отделно на това да си на едно място и ти да нямаш избор, освен да си на това място, за да можеш да си финансираш стандарта на живот, който ти виждаш и смяташ, че трябва да имаш. На мен за това изключително ми е приятно да работя това, което работя, защото за да може една консултация да е пълна в истинския смисъл на думата и ние да дадем такава стойност на хората, те трябва да загърбят егото си, просто си поговорят с нас открито, за да може ние по някакъв начин да видим как може да сме от полза на тези хора. И ако те са в такава ситуация, да видим как можем да излезем от нея. Божо е давал пример в предишните серии, където идват хора при него и ситуацията е повече от оскъдна, но той няма магическа пръчка, с която може да оправи някаква ситуация, когато е прекалено, поради липса на по-добра дума ще кажа, забатачена. Хубава българска. Така, да, българска дума страхотна. И преди да се случи всичко това, хубаво е даже и профилактично, както ходим на профилактични прегледи, да си правим една профилактика на финансите. Затова като си говорихме за бюджети в предишните серии, хубаво е този бюджет да бъде актуализиран. Не един път си правиш бюджета и работата заспива. О, да, това е изключително важно. Ти си много прав, само че погледни в реалистично какво се случва. Българина е така устроен, че отива на лекар само когато го заболи нещо, само когато е... Не казвам, че всички са така, но това е масата. Обикновено човек прибягва до лекар, когато вече е спешно, когато вече е нужно. Същото е и с финансите. Когато човек вече, както ти каза, е забатачил нещата, тогава се сеща, че нещо трябва да се случи. Но всъщност превенцията е изключително важна. Превенцията е интелигентният начин човек да изразходва малко пари и малко време. Но това е начин на мислене, който се изгражда, но не за един ден, а с постоянство и дисциплина. Тук съм абсолютно съгласен. Има и още един фактор, който пречи една идея дори повече, отколкото когато човек има проблем с здравето. И това е егото, защото когато става въпрос за пари, много малко хора успяват да си признаят, че са допуснали грешки, че нещо с техните финанси не е в ред. Много дълго време хората са склонни да неглижират определени симптоми на лошо финансово здраве. И в момента, когато се обърнат към хора като нас, понякога вече е или твърде късно и начинът, по който ние може да помогнем, става една идея по-труден. Затова съм абсолютно съгласен с Елиза и това, което и аз знам и тя самата сме си приели като мисия, е това, което липсва в нашето образование, а именно финансовата култура. Да достигне до повече хора, така че те да имат възможността да си изградят едно по-спокойно и предвидимо финансово бъдеще. Аз съм на мнението, че и в моето поколение това е огромна дупка. Аз със сигурност не съм учил за финанси в училище, това ви го гарантирам. И съответно в един момент осъзнаваш, че има огромна дупка в знанието в
просто как да си управляваш парите, което е, нали, доста проста концепция сама по себе си, но всъщност има толкова много допълнителни неща, които трябва да се имат предвид, за да може да си ги управляваш по начин, по който не си зависим от тях. Защото, нали, можеш и с 200, можеш и с 2000 да оправиш една ситуация, зависимо от това как погледнеш на нещата. Но когато го нямаш това мислене, нещата стават много по-лоши, създава се стрес и ти изпадаш в една ситуация, където даже не знаеш как да започнеш. Така е. Много е важно човек наистина да осъзнае, че не за всяко нещо е необходимо да се справя сам. Мина това време, хората едно време бяха така, поради факта, че средата, в която живеехме, налагаше това. Всеки да си прави ремонта сам в къщи, всеки сам да си слага тапетите, паркета, нали, всичко сам да си прави. Моя баща, да е жив и здрав, сам си правеше прозорците, сам си бойдисваше, просто защото нямаше възможности тогава. Но сега вече времената са различни и нека да погледнем от тази страна, че новото време изисква нови начини, нови методи. Тоест старите начини и старите методи не са адекватни за новото време. И това е важно да го осъзнаем, защото много често по време на мои лични консултации хората казват, да, ама едно време беше така. Да, така беше и това е факт, това е част от нашата история, ние не можем да я променим, но е редно да осъзнаем, че там това вече е било и то няма как повече да се върне. Особено периода хората разделят живота си на преди пандемията и след пандемията, това е нещо изключително променящо и ако вие самите вероятно сте забелязали, преди години, преди пандемията, 20 години бяха просто едни 20 години. След пандемията вече 5 години се равняват на 20 години. Поради факта, че времето се променя изключително бързо. И ако тогава нещо е работело, то вече не работи. Затова е важно, както с финансите, така и всяко следващо нещо, просто да приемем, че новото време изисква нови методи, да се обърнем към специалист, към човек, който ни е доверен. Аз основно работя чрез препоръки, никога не работя на случайни хора, аз самата така си подбирам и клиентите, те така ме и подбират. За мен това е една по-висока форма на доверие, така че дори да не съм аз, дори да не сте вие, нека човек да си намери неговия доверен човек, на когото да сподели от какво се нуждае, дали изобщо се нуждае от нещо, така че да развие доходите си, защото аз съм на мнение, че по-високите доходи не изискват повече работа. А умно, интелигентно, ефективно управляване на личния финансов ресурс. Тук съм абсолютно съгласен с теб и искам само да добавя още нещо. Ти спомена пандемията. Ако мога да кажа, тя новата пандемия вече е тук и това е изкуственият интелект, който ако пандемията направи 20 години да са 5, изкуственият интелект ще направи 20 години да са една. И ако хората не са адаптивни и не са в част с ситуацията, много бързо могат да изпаднат в състояние, което от един привидно спокоен живот, благодарение на висока заплата, да се окаже утре, че вашето място вече не съществува като работно място и ви се налага да си търсите работа в една ситуация, при която вие сте свикнали да живеете с висок стандарт. В този ред на мисли, тази ситуация, която изкуствено създаваме, тя е много крехка, е много финна и зависи от това ние всъщност да сме в ситуация, в която можем да продължим да работим и нямаме нищо за нас, ако нещо се случи с нас. И в един такъв момент, в който дохода спадне рязко, къщичката от карта се срива. Срива се и то много бързо. И много болезнено, тъй като тук има, пак ще намесим егото. Егото до момента, до който ние сме били в златния капан и сме въртяли златното колело и ни е носило много високи доходи. Ние сме харчили всичко, защото знаем, че следващия месец тези доходи пак ще дойдат. Да. Но, пак казвам, изкуственият интелект е тук, той ще замести много и то високо платени работни места. Той вече започва. И много хора ще започнат да изпадат в тази ситуация. И ако не са направили така, че да имат нещо странично подсигурено, от високо много лошо се пада. Като си говорим за нещо подсигурено, Елиза в началото на разговора спомена човек да почне на себе си да инвестира, да се грижи за собствената си финансова свобода в бъдеще и в перспектива. Аз забелязвам в България една тенденция, в която се бъркат малко двете главни концепции за пасив
и актив. И Боже, искам да засегна малко тази тема, защото много хора си мислят, купувайки пасиви от сорта на имоти, че всъщност това е инвестиция за тях, но в речника, когато отвориш, пасив и актив са две много различни неща. Абсолютно е така. Ти знаеш колко пъти сме засягали тази тема в разговори с теб. Моето мнение е, че имотите, които ти спомена, не са актив, е меродавно, тъй като актив и е нещо, което ти носи, инвестиция всъщност е нещо, което ти носи доходи. Имотите реално са един пасив, който е една черна дупка, в която постоянно наливам някакви средства. Или за съгласна ли си с тази? Съгласна съм, да, като моята гледна точка за това какво е актив и какво е пасив е малко повече от позицията на практиката, понеже да, аз имам счетоводно образование, работила съм дълги години като счетоводител, това съм и завършила, знам счетоводна какво е актив и пасив, но обяснявайки го счетоводно на хората, те нищо не разбират. Затова в годините съм си изградила мой си народен език, така да го кажа. Актива е това, което слага пари в джоба ми, а пасива е това, което вади пари от джоба ми. Как ще използвам даденото нещо, зависи от това какво му е предназначението и за да мога да не бъда просто така с някакви термини, ще дам пример, който много често обичам да използвам. Когато един човек си купи кола, ние българите сме така устроени, че обичаме да караме хубави коли, обичаме да изглеждаме добре в тези коли, т.е. обичаме да се показваме, че имаме хубави превозни средства. Факт е от автопарка, който виждаме всеки ден по улиците. Само че тази кола, ако аз я използвам като средство, с което да се придвижвам и искам да ми е просто по-комфортно и по-удобно, това е нещо, което вади пари от джоба ми. Тоест тази кола става пасив за мен. Там вече има разходи за гориво, гражданска, каско, прегледи и всички други неща, които се прихождат поддръжката на този автомобил. Ако обаче същия този автомобил аз го направя такси, с което такси вече започвам да работя. Тоест този същия автомобил автоматично той става за мен актив. Защо? Защото вследствие на този автомобил аз слагам пари в моя джоб. Така че да, съгласна съм, Боже, с това, което ти казваш за жилищата, но зависи от предназначението на това жилище. Дали ще ми вади пари от джоба или ще слага такива. Защото има и случаи, в които хората купуват жилище със собствени средства, а не с кредит, Да. както масово се случва. И ако това е собствено жилище, което аз съм купила не на кредит, а с мои лични средства и отдавам под наем, да, не целият наем ще бъде мой приход. Ще имам разходи за данъци, поддръжка и така, но голяма част от този доход ще слага пари в джоба ми, който автоматично превръща жилището в актив. Тоест, моята позиция е такава, зависи от предназначението на даденото нещо. Тук вече, разбира се, е много важно каква е целта на това предназначение. Дали ще правя бизнес, дали ще живея в жилище от 150 квадрата или ще живея в жилище от 60 квадрата, другото ще отдавам под наем, дали ще правя нещо друго, това вече зависи от моето желание и цел. Защото има също нещо много важно. Голяма част от хората, започвайки да инвестират, те го правят не с конкретна цел, а просто защото така е модерно, защото така е казано, защото е добре да се инвестира. Но каква е целта на това? Искам да си подсигуря средства за пенсия, искам да си образовам децата, искам да имам добро здравеопазване, искам да пътувам, искам да отида на круиз. Каква е целта на тази инвестиция? Тук е много важно човек да има начална изходна позиция. Разбира се, има хора, които имат идеята какво да е това, но има хора, които не знаят. И разбира се, една консултация с нас ще им даде възможност да решат каква да бъде крайната им цел. Тоест, къде са сега, къде искат да бъдат след 5, 10, 15, 20 години. Да. Благодаря ти за този коментар. Това с целта, между другото, е особено важно. В моята практика и в вашата, знам, че е така, когато питаме хората дали спестяват, например, те казват да спестяват, обаче като ги питаме за какво спестяват, няма конкретен отговор. Спестяваме за нищо и за всичко, общо заето. Което в един общ кюб, аз обичам да им обяснявам на хората за
асансьорното движение, където като имаме един общ кюб, вадим за едно, после трябва да го връщаме, после вадим за трето, трябва да върнем, за да достигнем началния капитал отново. И така ние стоим 0 на 0 супер дълго време. И когато се получи един огромен непредвиден разход, дърпаме доста голяма част от това спестяване и после ни отнема обаче 3, 4, 5 месеца да го възвърнем, което всъщност забавя целия ни прогрес. И като си говорим за прогрес конкретно, имам един въпрос към теб, Елиза. Когато високия стандарт на живот бива зависимо от това ние да работим тази определена работа, която да ни го спонсорира това цялото нещо, според теб това парализира ли професионалната ни смелост за напред? Често срещано е, да. Често срещано е, защото хората осъзнават, че поддържането на високия стандарт изисква високи доходи, които изискват повече усилия, повече отговорности, повече инвестиция в себе си, повече потенциал, което е свързано с поемане на определени отговорности. Така или иначе, ние така сме устроени като човешки същества, че поемането на отговорност към нас самите е едно от най-сложните неща. На пръв поглед лесно изказващо, но трудно изпълнимо. Затова за мен много често също така съм срещала хора, които да, имат висок стандарт на живот, но ако нямат аварийни средства, ако нямат авариен фонд, ако нямат някакъв буфер, това изключително много ги спича. И тук не става въпрос само за физически лица, тук става въпрос и за фирми. Понеже провеждайки аз самата консултации с корпоративния свят, виждам колко голяма част от бизнеса няма ето този буферен фонд, който е необходим, за да може този бизнес да се съхрани. Давам пак пример с пандемията, но това беше нещо, което надявам се научи много хора на уроци, които бяха необходими да се научат. Много от бизнесите, вие знаете, фалираха, други се преориентираха, трети не успяха да се справят с тази ситуация, поради факта, че много малка част от бизнеса в България разсъждава с дългосрочна визия. Много често, когато си говоря с собственици на бизнеси, ги питам едно много важно нещо. Къде искаш да бъде твоя бизнес след 10 години? За съжаление, 95% от хората нямат отговор на този въпрос. Тоест, аз на къде съм тръгнала с моя кораб, като не знам каква е посоката, по която върва. И високият доход и високите разходи изискват отговорно поведение. И много често се получава малко като хралупата на хамстера и въртележката на хамстера. Повече пари вадат, повече разходи имат, повече отговорности и това обаче става един омагьосан кръг, защото денонощието е от 24/7. 365 дена в годината, то не става нито повече, нито по-малко. Всички имаме едно и също време. Някои са по-успешни, други не. Каква е причината? Стигаме отново до началото. Начина на мислене и управление на емоции, психика, финанси, всичко е взаимно свързано. Затова поемането на отговорности, да, изисква отношение, но пак казвам, не е добре чисто физически човек да се натоварва с повече и повече ангажименти, за да вади повече и повече пари. Не е по-скоро да помисли за варианти, които може по интелигентен начин да отделя по-малко време, но с по-висока стойност. Как става това? На първо време осъзнаване какво иска да промени човек, на второ място работа със себе си, през лично осъзнаване и лично развитие и на трето място, разбира се, среща с човек като нас, за да може да му даде посоката. Като седнем в една кола, сега е много модерно, лично аз, понеже с ориентацията не се славя с много добри способности, поради тази причина дори в града на много места ходя с навигация. Но какво правя? Сядайки в колата, аз осъзнавам, че имам нужда от помощ. Т.е. сама не мога да стигна там, докъдето искам, не се сещам по кой път трябва да мина. Първото нещо, което правя, е осъзнавам, че аз не мога сама да се придвижа до там, докъдето трябва да стигна. Второто нещо, което правя, в навигацията си задавам крайната цел. Навигацията от своя страна какво прави? Казва ми 2 или 3 алтернативни пътища, по които аз да мина. Може да ми покаже път, където има повече задръстване, но по-кратко време или по-кратко разстояние. Може да ми покаже път, в който разстоянието е по-голямо, но ще мина за по-малко време, защото няма задръстване. Тук вече идва четвъртото нещо, моето решение. Аз по кой път ще избера да тръгна.
за да стигна там, докъдето искам. Тоест навигацията е това, което правим ние като финансови консултанти. Даваме насока на човек, но изборът е личен. Абсолютно. Това е изключително добър пример. Благодаря ти за него. И от практиката, и от битовизма. Съчетаваш двете неща. Което на много прост език обяснява доста процеси в финансовия свят. Да, абсолютно. Добре, говорихме се за това, че в крайна сметка човек, ако иска да постигне нещо различно, трябва да направи нещо различно. Не може да се осланя на това, че прави еднакви неща с това да постигне нещо различно. И тук изграждането на навиците играе много голяма роля. Сега, ние, тъй като си говорим за това да помагаме на хората да преборват инфлацията, какво да правят с средствата си, които им оставят. Божо, чуваме много често един синдром, който е: ще инвестирам, когато почна да изкарам повече пари. И това все повече и повече се чува, и включително от хора, които са с висок доход. Да, но много често ме свършва практиките. Да. В този ред на мисли, защо човек, който не може да спестява и да инвестира 100 от заплатата си от 2000, например, няма да успее да задели 1000 при заплата от 10 000? Това е един много интересен парадокс. Ами то опира до няколко различни детайла. Първият от който е егото, което ни кара в ситуации, да речем, дигат ни заплатата с някаква хикс определена сума. Ние решаваме, че постигнали сме някакъв успех в нашата работа и да речем, ще се наградим с някакъв скъп уикенд. Този скъп уикенд обаче ни харесва много, и ако до сега сме ходили се на 3-звездни хотели, а изведнъж отиваме на 5-звезден, от тук нататък ние решаваме, че повече на 3-звезден хотел няма да отидем. Въпреки че сме решили еднократно да се наградим за нашия успех. Да. И това във времето променя ситуацията по начин, по който ни вкарва точно в тази зависимост, в която си говорим от самото начало. Хората чисто на психологическо ниво и водени от своето его влизат в тази зависимост на скъпи такива награди, не давайки си сметка, че това ограбва както тях, така и техните деца. Примерът може да е малко брутален, но аз съм длъжен да го кажа. Харчейки дни в момента всичко, което получаваме, ние крадем както от нашето бъдеще, така и от бъдещето на децата ни, защото когато дойде момента за тяхното образование или за това те да им помогнем да стартират някакъв бизнес, ние започваме да теглим кредити, да предприемем стъпки, които ни вкарват в задължение. А ако просто вместо това в процеса на живота ние сме правили малки стъпки, това е което и Елиза каза, малки стъпки с лекота, които може да ги правим, но разумно, ще получим съвсем друг резултат и няма да стигаме до такива ситуации. Защото според мен основният проблем е във формулата. Във формулата в България аз имам едни пари, харча от тях, за да си плата сметки и начина ми на живот, и каквото остане го инвестирам. Формулата според мен трябва да е, когато дойде заплатата, първо плащам на себе си, или така да го кажа, заделям една сума за инвестиции, автоматично ако трябва, без да трябва аз да взимам решение всеки месец дали да го направя или дали не го направя, и след това да харча каквото ми остане. Това, тази промяна, малка промяна във формулата, води до диаметрално различни резултати. И ни вади от тази златна зависимост и златното колело, в което въртим всеки ден. Да, ами формулата, да, просто изменението на формулата, обаче тук има и емоционалния елемент, който е неизбежна константа от тази формула, защото ако решиш да направиш такава промяна и първо да заделяш средства преди да харчиш, вместо обратното, както си го правил до момента, ти трябва да си признаеш пред себе си, че е време за промяна и да си направиш, връщаме с това, което с Елиза дискутирахме, да си направиш ревизия на бюджета отново. И да, в някакви ситуации, да, примерите, които ти даваш са брутални, но те са от реалния живот. И аз предпочитам да дам брутални примери, с които, така, ако трябва дори да го нарека емоционално да шамаросам някой,
за да го приведа в състояние да осъзнае, ако иска, разбира се, състоянието, в което се намира. Защото аз като професионалист смятам, че това да галя някой с перце не е в негова полза, не му помагам. Ако кажа на някой каква му е реалната ситуация и какви реални стъпки трябва да предприеме, това е начинът, по който реално мога да му помогна. Да. И всъщност ти докосваш за последното нещо, за което исках да си поговорим, и това е стратегията за изход всъщност от една такава ситуация и как да превърнем този доход, който ние имаме сега или в бъдеще, в едно трайно богатство. И ти стъпи на първата точка за това да сменим формулата. Елиза, ти как ги виждаш нещата от твоята практика? Ами всъщност това, което аз правя, е доста практично в две от нещата, две от направленията, които правя, които ти сподели в началото. Едното е кръжока по финанси за усмихнати дами. Той не случайно е кръжок по финанси за усмихнати дами, защото финансите и усмивката винаги е необходимо да върват ръка за ръка. Другото нещо, което правя в тази посока, е в книгата, която написах "Богата и щастлива". Там има изключително важни и практични насоки, понеже това е човек да заделя най-напред и след това да харчи, е тотално извън зоната на комфорт. Тоест това е нещо, което човек до момента може би не е правил никога. И ако днес един човек взима 2000 евро заплата и отутре му се наложи да харчи по-малко от тези 2000 евро, неговия мозък изпада в безумен шок. Каква е причината за това? Причината е чисто психологическа. Основната функция на нашия мозък каква е? Може би, аз не съм биолог, нали, нямам нищо общо с това, но някакси съм се интересувала как функционира мозъка ни, защото финансите са много обвързани с начина на мислене. Всъщност мозъка функционира до толкова, доколкото той е най-енерговзимащият от цялото ни тяло. Това е органа, който изисква най-много енергия, защото това е нашия централен пулт, който управлява всички жизнени функции в нашето тяло, следи всяка секунда какво се случва. И на този мозък му е нужно страшно много енергия. И когато ние направим нещо, което не е присъщо за нас, ние изразходваме повече енергия от необходимото. Т.е. когато правим повече лицеви опори или повече коремни преси, или защо решим, че ще тренираме най-малкото нещо, както знаем, първо число винаги е начина за трениране. При нас жените от понеделник сме на диета, нали, това е изключително често срещано, но само при тази идея, че ние е необходимо да направим нещо различно, нашият мозък автоматично ни стопира, понеже той е необходимо да отдели още енергия. А тази енергия му е важна за оцеляването ни изобщо като индивиди и като същества. И тук вече се включва нашата дисциплина. Защото мозъка започва да крещи и да казва: не, ти не можеш да си позволиш това, ти не можеш да харчиш по-малко от 2000 евро. Ти до сега си харчил толкова, трябва да продължиш да харчиш толкова, защото това е твоята зона на комфорт, това е начинът, по който ти имаш минимално съпротивление. И изведнъж аз решавам, че ще заделям някакъв процент в началото, обикновено, нали, както всеки в дебелите книги чете, 10% от месечния доход, необходимо да се заделя. Да, ама как е възможно това да се случи при положение, че аз работя 20 години и харча всичко до момента? И как за един ден това да се случи? Тия 10% ми трябват всъщност. Именно, мозък казва: не, това е нещо, което ти ще изразходваш допълнителен ресурс. И ето тук всъщност се включва нашето обещание към нас самите. Това, което уча аз хората в моите кръжоци и в книгата, която написах, е именно това: отговорност към себе си. И да, в началото мозъкът не ни помага, но това е само първите 3 месеца. Всъщност психолози са доказали, че този дисбаланс е само за 3 месеца. Ако ние сме способни да отделим 3 месеца от живота си в това да се научим на нов навик, защото вие сте чували, има навици за 33 дни, за 33 пъти, за 11 седмици, за всякакви други неща. Теория много. Да. Много теории, но за всеки това е различно, защото всеки има различна нагласа, различен житейски опит, различно поведение, различна професия, начин на мислене, ценностна система. Т.е. ние сме коктейл от много неща и не може едно и също нещо да е приложимо за всеки един и да дава еднакъв резултат. Затова през правенето е необходимо ние да намерим нашето. Но ако сме склонни да инвестираме от 1 до 3 месеца от нашия живот в това да придобием нов навик,
Тези 3 месеца ни гарантират финансова свобода за цял живот. Всъщност тук идва вече въпроса. Искам ли да си създам дискомфорт в продължение на 3 месеца и да си гарантирам финансово благосъстояние до края на живота ми или не искам? Тук зависи вече от моето желание. Както дали ще започна да спортувам от понеделник или ще съм на диета от следващия месец, това зависи също от моето желание. Моето мото изобщо в живота ми е всичко е възможно. Въпрос на желание и приоритет. И разбира се, хора като нас обаче дават малко повече стимул и малко повече мотивация, защото тези хора, които нямат тази финансова култура, каквато имаме ние като професионалисти, със сигурност имат нужда от подкрепа. Кръжока, който създадоха именно с тази цел. Хората вътре да знаят, че не са сами в този процес. Тоест има някой, който им помага, че не са сами да се справят с цялото това трудно нещо, защото каквото и да си говорим, изграждането на финансова дисциплина е трудно. Трудно. Да. Няма лесни неща. Трудно. Няма бързо забогатяване, няма лесна промяна на съзнанието, няма лесен начин на мислене, няма създаване на полезен начин за навици, няма бърз път за изкачване на Еверест. Тоест всичко изисква усилие. Но когато човек не е сам и знае, че той е част от една общност, която е там да му помогне, процесът и пътя вече става много по-лесен. Абсолютно. Както когато аз си въведа крайната точка за навигацията, знам, че навигацията ще ми помогне да стигна там, докъдето аз съм тръгнала, по най-максимално добрия начин. Защото това е функцията на навигацията. Това е моят отговор. Да, супер. И ние с Божо точно на това стъпваме, с идеята да помогнем на хората и те да разберат всъщност, че не са сами в този път и не бива да са сами. Има хора, които също изпадат в такива ситуации, минават по същия път. Трудно е, объркващо. Ситуации ние самите сме били в. Ние не сме по-различни от хората. Всеки един от нас е бил в ситуации финансово затруднени, но просто сме направили необходимото, за да излезем от въртележката. Абсолютно. И тук аз искам да споделя една практика, която използвам в моята работа, с която се опитвам да накарам хората, не да ги накарам, не е точната дума, да им покажа начин, по който по-лесно да осъзнаят това колко пари, как и за какво харчат, защото харченето на пари е един от основните фактори да сме в това златно колело. Абсолютно. И това, което правя обикновено в разговорите с хората, е да ги накарам да погледнат на своите разходи от гледна точка на времето. Защото времето е единственият ресурс, който нито може да върнем, той е най-скъпият ни ресурс. И ако всеки един от нас, купувайки си днес, да речем, телефон за 2000 евро, си направи сметката, че един час от неговото време струва 40 евро, той трябва да даде определен брой часове от своето време, за да си купи един телефон. И когато човек осъзнае, че за закупуването на един телефон той е дал 200 часа, които няма как да върне назад, на хората им светва една лампа в главата и гледат от една малко по-различна гледна точка. И за това е една практика, която ако всеки един човек седне и си направи сметка колко струва един негов час от времето му и види колко часове е вложил в скъпата си кола или в ненужно скъпата си кола, тогава може една идея по-лесно да достигне до това решение, определена част от доходите си да ги инвестира в нещо значително по-смислено. Абсолютно. Елиза също е голям адвокат на това човек да знае колко му е било то часовата ставка или парите, които са нужни за да се изкара, за да се направи нещо хикс. Даже мисля, че миналата седмица имахме една нерегламентирана дискусия, която продължи около 1 час. Точно така е. За мен това е ключово, Петю, защото дори човек да е на заплата, той знае, че получава хикс пари. Има дейности, които получават освен заплатата и някакво процентно възнаграждение за бонус, свършена допълнителна работа и така, но в крайна сметка това все пак е някакъв предвидим ресурс. Тоест това не е нещо, което човек примерно днес ще вземе 2000 евро заплата, утре ще вземе 10 000 евро заплата. Не се случва така, когато човек е на заплата. Промяната е минимална. И когато човек обаче не си направи равносметка колко вади на час
дори и да е на заплата, не говоря за тези от нас, които не сме на регламентирано възнаграждение, от нас зависи дохода, тогава няма как да направи равносметка как се измества професионално. Тоест, ако аз днес взимам примерно 100 евро на час, до година отново взимам 100 евро на час, това означава, че за една година аз по никакъв начин не съм променила моя професионален капацитет, т.е. не съм станала по-ефективна, не съм станала по-добра, не съм се развила. Но това няма как да го разбера, ако аз не знам днес колко взимам на час. Включително и това, че аз ако не инвестирам в себе си и не увеличавам моята стойност, няма как да увеличавам и часовата си ставка. Но това човек го разбира единствено и само когато има начална точка и до година по това време. Примерно си направи отново анализ. Ако сега аз взимам 100 евро на час, до година вече взимам 150 евро на час, това означава, че аз съм увеличила своята компетенция. Станала съм по-добра, по-ефективна, по-добър професионалист, нещата ги върша за по-кратко време. Ето това е идеята. Как аз се измествам професионално. Затова е изключително важно, това го отнасям като призив към аудиторията, която ни слуша. Дори да сте на заплата, направете си равносметка колко пари взимате сега на час. И примерно след 6 месеца или след една година си направете отново анализ. И ако вие сте на същите пари, със сигурност вече тези пари не ви вършат работа. Поради каква причина? Първо, не сте увеличили към компетенцията си. Второ, не сте инвестирали в себе си. Трето, инфлацията вече ви ги изяла тези средства. Тоест, вие с 100 евро днес не може да си купите същото с 100 евро след една година. Тоест, вашият доход, въпреки че като пари е същия, стойността му намаля, което означава, че вие купувате по-малко неща. Така че това е моя призив към всички хора, които слушат. Ако вие не знаете как, седнете и си направете разчет, намерете си човека, който да ви помогне, вашия счетоводител, вашия финансист или човек, който изобщо на когото имате доверие, и си направете разчет колко пари взимам аз днес на час. И ако увелича компетенцията си, как това ще се отрази върху моята часова ставка. Дори да съм на заплата. Абсолютно. Благодаря ти, Елиза. За да завършим епизода, имаме няколко въпроса, които имаме от слушатели от предишния епизод. И те, между другото, доста интересно се доближават доста до темите, които дискутирахме в този епизод. Първият въпрос е как човек може да намери баланс между това да спестява и да се наслаждава на живота. Много добър въпрос, според мен. Границата е тънка в интерес на истината, но е хубаво ние сами да си задаваме параметрите, защото какво е удоволствие за мен не е задължително да е какво е удоволствие за Елиза или за Божо. Те може да имат различна визия за това как да релаксират и как да презареждат батерията, но сега в крайна сметка, както и Елиза ти постави, живеем в материален и капиталистически свят. Всичко е вързано с финанси, но когато ние предварително си поставим някаква граница за това как да си управляваме с този бюджет, елиминираме поне фактора, в който можем да бъдем разочаровани. А разочарованието, по принцип, е нещо, което доста ни сваля надолу и остава така една горчива утайка в нашето съзнание, за това, че може би не се справяме чак толкова добре. Но всъщност не е нужно да е така. Съгласен ли сте? Да. Точно И аз за така. това споменах и тази формула, която ако човек ползва, този баланс се постига една идея по-леко. И навиците, за които пък Елиза говори, когато тази формула се превърне в навик, нещата си идват на местата и това да търсим баланс в това как да живеем живота и да се наслаждаваме на живота, просто не е необходимо, защото те нещата се случват автоматично. Да. Просто нужно е човек първо да си даде оценка къде се намира, второ да реши това, което Елиза каза, къде иска да бъде след известно време и да промени формулата. Това е моето решение и начинът, по който човек може да намери баланс, защото аз, говорейки за разходи, за ненужно харчене, съвсем не казвам, че човек не трябва да се наслаждава на живота. Напротив, живота е прекрасен, трябва да го живеем и да грабим от него с пълни шепи, но винаги трябва да мислим и за бъдещето и да
предприемем нужните стъпки, така че да въведем този баланс. Тази посока, Боже, искам да кажа нещо от нашата женска енергия, понеже на кръжока по финанси с дамите, с които се срещаме, много често имаме коментари в това, когато си изберем поредната рокля, която вече имаме няколко наброй в гардероба и решим, че искаме да си купим още една красива рокля или още един красив чифт обувки или поредната красива чанта, за която всъщност ние нямаме достатъчния ресурс или не сме помислили за такъв и изведнъж започваме да изпитваме вина за това. Много често дамите, които говорят с мен, споделят това, че купувайки си поредната рокля, те се чувстват виновни пред себе си, че не са купили нещо за семейството, за детето или че сега този разход не е бил предвиден, за да си купят тази рокля. Но видиш ли, тази рокля е толкова красива, че те не могат да устоят на това изкушение. Аз напълно ги разбирам, разбира се, като жена, която също си позволявам такива неща. Разликата обаче е, че аз имам планиран такъв бюджет за именно такива красиви удоволствия в живота, които знам, че ще ми се случват. Аз самата ги предвиждам да се случат, самата аз ги провокирам да станат, но без чувството на вина, защото аз предварително съм помислила за този момент. И когато си купя поредната рокля, аз не изпитвам вина, че ще ощетя децата, семейството или нещо друго, което е на по-преден план. Защото за мен това е съвсем отделно направление. Това за мен е бюджета радости в живота, който си създавам сама. Така че всяка една дама, а и не само дама, и всеки един човек може да изпитва удоволствие, дори когато си купува поредната рокля. Затова моят призив към всички дами, ако не и към мъжете, разбира се, да си купите да прочитат книгата на Елиза Багдасарян. Със сигурност ще има линк. Всички тези добри съвети и примери, които дава, може да ги прочетете вътре в книгата. Безценна е и ще ви помогне в много посоки в живота, не само финансови. Благодаря ти като мъж, който е прочел женска книга. Обратната връзка е много полезна. Да. Следващия въпрос е много интересен. Елиза, ако ти сега беше на 18, 19, 20 години, какво би направил различно финансово? Съзнанията, които имаш в момента. В момента ли? Съзнанията, които имам в момента, ако бях на 18 години, парите, които изкарах от абитюрентска, щях да ги инвестирам. Топ отговор. Да. Тогава обаче нямах тези знания, моите родители не са финансови специалисти, така че също нямат тези профилирани знания. И даже вече не си спомням какво направих тези средства, когато бях абитюрентка на 18 години, пък си спомням, че доста хора тогава ми дадаха пари. Но факта, че нищо не се случи с тях, вече даже нямам и спомен, означава, че това е нещо, което бих променила, ако мога да върна времето назад. Бих инвестирала основно в активи, както и в себе си. Да, страхотен отговор е това, защото в продължение на годините личностното развитие и начина на мислене на хората се променят, със сигурност стараем се да е в позитивна светлина, но някакси на 18 години, поне аз за себе си мога да кажа със сигурност, тези неща малко от малко ти обягват. Но когато даже и някой да те свърже с някой, например като нас, с който просто можеш да поговориш, да се структурираш мислите, да изградиш един план. Плана неимоверно с времето се променя. Това е неизбежно и е нелогично да не се промени даже, защото ти се променяш като човек, но да имаш една такава нагласа, в която да започнеш поне структурирано да мислиш за бъдещето си по някакви направления, е безценно. Аз със сигурност това бих направил, да се консултирам с някой, да се опитам да се свържа и да направя първите стъпки. Така че доста сходно като теб. Да. Това, което ние имаме като отговорности, понеже всички ние тук в момента сме родители, е да пренесем това знание към нашите деца, защото по този начин даваме възможност следващите поколения да се променят. Между другото, аз към нашите момичета благодарна съм на Господ, че имам 2 прекрасни дъщери, но това, което аз правя с тях е още от малка ранна възраст да ги уча именно на това, на финансово осъзнаване. И в момента всяка една от тях има нужния ресурс, с който да се запише на курс, да се запише на нещо, което да развие нейна собствената компетенция, което аз вярвам, че е
безценната инвестиция, защото знанията никой не може да ни вземе. Всичко останало е много преходно. Днеска го има, утре го няма. Имаме тази къща, този телефон, тази кола, но знанията са винаги безценни и колкото повече инвестираме в знания, толкова по-добре. Тук обаче е много тънка границата, в която пък, както Божо каза, учиш да не работиш, това пък е другата крайност. Тоест тук не призовавам хората да са вечните студенти, вечните, които се записват на поредния курс, а не по-скоро да научим нещо, да го приложим, да вземем добавената стойност, да надградим в последствие и така до безкрай. И да продължаваме напред. Точно така. За мен е изключително важно. Много хора казват, аз вече остарях, не ми се занимава и така нататък. За мен остаряването е когато човек спре да развива мозъка си. Без значение на каква възраст. Защото покрай мен има хора, които са колкото мен и изглеждат на 80, а има и такива, които са на 80 изглеждат като на 40. Единствената разлика е в мозъчната дейност. Така че хора, развивайте се, правете неща за себе си, наслаждавайте се на живота, но инвестирайте в себе си. Това е нещо, което никой не може да ви вземе. Абсолютно. За щастие този въпрос ни е зададен от много млада дама. Да. И моите впечатления са, че младото поколение има огромно бъдеще, защото аз работя с много млади хора и виждам в тях точно тази искрица на желание за развитие и за познание. И за щастие в работата си с младите хора аз научавам много неща и виждам в тях едно прекрасно бъдеще. Това е много позитивно нещо. Да кажеш, страхотно е това. Боже, ти смяташ ли, че средата и приятелите влияят върху начина, по който харчим пари? Определено е така. И това не е нещо неестествено. И бих казал, че не само приятелите и средата влияят. В последните години изключително огромно влияние имат социалните мрежи. И създават именно това, с което в началото започнах, този привиден статус на живот и към който повечето хора се стремят, да карат скъпа кола, да носят маркови дрехи, да имат най-новия телефон. Всичко това не мисля, че помага на хората. Това влияние на социалните мрежи и на средата. Но пък живеем в времето, в което Елиза каза, трябва всеки да поеме отговорност за живота си и да избере пътя, по който иска да върви. Дали иска да върви по пътя на фалшивия лукс и ненужното харчене, или да вземе отговорността в ръцете си и да си изгради един смислен и което не означава по-лош живот, но... Да. По някакъв път тези решения са доста трудни, между другото, защото са обвързани с това да се отделиш от някаква среда, която е била до теб известно време. Но когато ти решиш да поемеш отговорност за нещата, които за теб са важни, това означава в някои ситуации да се откъснеш от среда, която ти влияе в отрицателния аспект на нещата. И това може да е много трудно емоционално, защото означава, че примерно трябва да пуснеш някои приятели, ако не вървите в една и съща траектория. И това наистина може да е много трудно. Но това, което ти казваш за поемане на отговорност за себе си, то никога не е лесно. Да, но... Било то за финанси, за здраве и така нататък. Но тук ще се хвана за думите на Елиза и за крайната цел. Ако човек знае къде иска да отиде и ясно си е дефинирал целите и за средносрочно и дългосрочно, тогава решенията се взимат една идея по-леко. Защото ти знаеш къде искаш да отидеш. Да. И ако ти си наясно с това къде искаш да отидеш, решенията дали да се разделиш с определен кръг от приятелите си, било в кавички приятели или не, стават по-леки, защото ти знаеш къде искаш да отидеш. И ако нещо по пътя ти е пречка и бариера да постигнеш своята крайна цел, решението е твое. Всъщност, знаете ли, че един от най-големите страхове, това отново е проучване, не е страх от смъртта. Тя е на едно от последните места. Едно от най-големите страхове на нас хората, понеже сме социални общества и много обичаме да сме в принадлежност към някой, това е страх от отхвърляне и страх от критика. Тоест да не бъдем зарязани, да не бъдем критикувани. Поради тази причина голяма част от хората
не искат да напускат приятелите си, дори и да разбират и да осъзнават, че не им дават стойност. Аз винаги съм казвала, че ако съм в стая, в която съм най-богата и най-знаеща, значи съм в най-грешната стая. Затова винаги провокирам себе си да се срещам с хора, които знаят и могат повече от мен, за да има от кого да уча. И разбира се, в процес на развитие осъзнаваме, че някои приятели си тръгват, но за сметка на това пък идват други, които може да ни дадат повече стойност, ние да им дадем на тях. Така че, хора, не се страхувайте от това да сменяте приятелите си, така както сменяте къщата си, както сменяте колата си, защото всеки следващ приятел ни учи на нещо ново и нещо различно, от което може би ние сега имаме нужда. Освен това, ние сме средностатистическото на 5 човека, с които изкарваме най-много време. И тук вече е нашия избор, защото родители, роднини и деца не можем да избираме. Но ние можем да изберем нашия партньор и нашите 5 човека, с които да изкарваме най-много време. И тук съм изключително съгласна с Божо, което сподели преди малко, че аз ако знам къде искам да отида, ще избера именно тези 5 човека, които ще ме доведат до там. Освен това, ние хората сме научени, че не е добре да искаме помощ. Всъщност аз наскоро разбрах какво означава тази дума и в момента, в който разбрах това, тотално промени моето мислене и начина ми на живот. Думата помощ идва от 2 думи. По-мощен. И колкото повече ние искаме помощ от другите, това не означава, че ние сме слаби. Напротив, това означава, че ние ставаме по-силни. И ако се обградим с тези 5 човека, от които да искаме помощ, тези 5 човека ще ни помогнат ние да станем по-силни и да стигнем там, където искаме. Защото сам човек не може да е нищо. Всички тези неща, които аз съм постигнала до момента, не са защото само аз съм ги правила. Това са благодарение на хората, с които аз работя, благодарение на екипа ми, благодарение на клиентите, с които работя и се развивам, на следващите хора, които ще срещна. Тоест това е един безкрайен процес. Въпрос на личен избор. Абсолютно съм съгласен. Както се казва в една песен, избирай приятелите си, както избираш плодовете си. Точно така. Добре, скъпи колеги, много ми беше приятно. Изключително съм благодарен на Елиза, че отдели от нейното ценно време да бъде тук с нас да дискутираме тези теми. Надявам се за теб да е било приятно. Изключително полезно беше. Аз не случайно приех и тази покана. Не просто защото темата ми беше интересна, а защото ми е изключително полезно и интересно да работя и с вас. И това е изключително надграждащо и в моя професионален път. Така че благодаря ви за поканата. Ще се радвам да ме поканите пак. Със сигурност. Да, задължително. Даже следващия път ще направим записа с видео, за да се види колко сме красиви, не само колко сме умни. Точно така. Но следващия запис с Елиза, тъй като тя изиска от това да се случи, но нямаше как технически днес, така че сме обещали следващия път. Добре, благодаря за обещанието. А за хората, които ни слушат, благодарим за отделеното време. Надяваме се да получим някаква обратна връзка, това да е имало добавена стойност за вас. Много ще се радваме да прочетем коментари, въпроси, лични дискусии и така нататък. Бъдете здрави, щастливи и финансово свободни. Благодарим. Прекрасен ден и от мен. Всичко добро.